Всички филми, които идваха тук, бяха американски. Примерно събирахме по някакви стотинки. Някой носеше от капитаните тук във Варна поръчана касетка, нещо, на някакъв мега филм от Чакате Щатите. 6 месеца. Да, и накрая идва филм, ние реално няма къде да го пуснем. Отиваме в ФК, събираме някакви стотинки и запълваме една зала, примерно малката зала, която е 200 Скейтери? Да, скейтери. Всичките скейтери с дъските с такова, отиват се замъкват и гледат филм. И ти реално виждаш някакъв филм, който той е фантастичен. Разбираш, той е като Междузвездни войни, защото първото, че те го снимат като стабилизатори, в смисъл тогава. Снимат го от скейтове, снимат го такова. Има музика, която е днешната музика, в смисъл Beastie Boys, там, Run DMC, когато се сетиш, метали, че всичкото нещо е one-shot. Нали? Сещаш, всеки скейтър кара one-shot в повечето време и ти го гледаш, ти нещо го няма по филми, няма го в Терминатор. Всички снимаха. Много малко хора не снимаха и те бяха хора, които не искат да снимат или не искат да снимат.